Здравейте! Сега ще разгледаме софтуера за контрол на достъп и работно време, както и приложения към него HR или модул персонал. Това е интерфейса на демо програма, която ще ползваме за онагледяване. Както виждате, системата за контрол на достъп и работно време с HR модула е част от общия комплект автоматизации на Vios, като към този софтуер можете да добавяте или да махате съответните софтуерни и хардуерни елементи. Тук горе в момента съм разположил 4 модула, които ще представиме, като вие можете да ги с двоен клик да ги размествате както намерите за удобно за вас. За по-добро нагледяване ще го дадем на цял екран. Софтуера на Vios за контрол на достъп и работно време, както и включения модул персонал, обединява функциите на целия HR отдел, като може да се модифицира според начините необходими за дружеството. Сега ще разгледаме по-подробно и функционалностите на системата. Модула за контрол на достъп разполага с няколко менюта, според които да разпределите правата и възможностите на вашата система, както изглежда. Можете да го разпределите по стаи, по сгради, по етажи, зони. Точките за достъп, които са отбелязани в това меню, това са вратите, така да се каже, през които съответно могат да се получат различните права за хората, ползващи системата. Минаваме на следващото меню. Меню картодържатели, в което можем да имаме неограничен брой картодържатели. Може да има начална дата, от която да започва достъпа, крайна дата, на която системата автоматично ще прекрати достъпа на човека и съответните категоризации, според които системата на ниво метаданни може да разпределя съответно и правата на служителите, които ползват достъп до съответните помещения и сгради. В меню карти могат да се регистрират неограничен брой карти за всеки картодържател. В меню групи картодържатели съответно се разпределят правата на всяка една група картодържатели и при генериране на нов картодържател той се причислява към съответната група, за да се фиксират неговите права на достъп. А в работна група се определя неговото работно време, посочено от графици. Следващият модул, който ще разгледаме, това е модулът работно време. В модула с работно време разполагаме с няколко менюта, като важни от тях са списъкът с групови графици, където могат да се правят графици за определени групи от посетители, които да следи системата. Тук можете да видите, че може да се спазва графика или да се използват различни овертайм и извънредни настройки. В същото време могат да се задават конкретни зони на достъп, както и да се калибрира самото работно време. Посочват се дните от седмицата, дали да включват или да не включват почивните дни и какъв е конкретно графика, от колко до колко часа като интервали. Друго меню, на което можем да обърнем внимание, е списъкът работен ден. Това проследява работния ден на всеки един служител по-отделно, кога е идвал, кога е присъствал на работа. Другото много интересно нещо са списъкът с индивидуални отчети. От тук се изважда индивидуалния отчет за всеки служител по-отделно, за това какво време е прекарал на работното място, като се попълват всички тези активности според изчисленията от системата и съответно могат да бъдат експортирани в различни форми.
От меню работно време могат да бъдат извличани две много интересни информации. Едната е рапорт по време на зона, а именно във всяка една конкретна зона кой по колко време е престоявал като работно време или като престой. И другото, което е, това е списъкът с индивидуални отчети, където индивидуално за всеки служител се следи какво време от месеца или въобще от зададените параметри човека прекарва на работното място. Друго меню са списъкът с групови отчети. През списъкът с групови отчети те се подават на база групите, които сме задали от системата и съответно избираме за кой период да бъдат посочени. По този начин ни се вади и графикът. В същото време можем да зададем и списък на периодични групови отчети. От тук можем да зададем не само групата, която да проследим, но също така можем да изберем и колко дни и повторения на дни и така нататък могат да бъдат върнати назад в системата, така че да бъде по-детайлна, по-подбрана информацията, която да получим като отчет. Това са двете форми, които вадят така наречената форма 7.6, необходима на счетоводството за формиране на работна заплата. Като стана дума за работна заплата, минаваме именно на меню персонал. В меню персонал можем да избираме списък на работника служителя. Именно от меню списък на работника служителя се генерира пълно досие на всички работници, които са активни или неактивни във фирмата. От тук се проследяват абсолютно всички данни за служителите, като всеки получава свое лично досие. Следят се всичките му данни, включително и оставащия отпуск. След малко ще видим и как може да бъде подаван отпуска директно през системата. В досиетата се получават данни за адрес, за временен адрес, за списък с извънредно работно време, ако е работил овертайм, парични ставки, т.е. от колко до колко часа му се начислява работна заплата и съответно овертайм. Тук е списъкът на работните заплати, от миналите плащания, списъкът на трудовите договори, откъде могат да бъдат генерирани трудови договори с всеки един служител, за да може системата да калкулира съответната работна заплата и съответно отпуските. Нека първо да преминем през работната заплата. Работните заплати биват задавани през системата, като в този списък при всяка една нова работна заплата, освен изборът на трудов договор, офис и така нататък, могат да бъдат внасяни коментари, могат да бъдат задавани специфики за работния месец, в който е работено, и тук на последното меню се водят самите плащания към служителя. Освен заплатите, от тук много удобно се водят и така наречените запитвания или списъкът с отпуски, включително и командировките от тук биват следени, всичко през една платформа. Преди да влезем за отпуските да разгледаме, също така може да се подава молба за авансово плащане, молба за напускане, молба за увеличение на заплатата, молба за промяна на позицията, ако случайно иска да замени своята работна позиция в дружеството и съответно и да се промени неговия трудов договор и възнаграждение. Ако има оплаквания, от тук се следят и списъка с дисциплинарни наказания, както и списъкът с заповеди, свързани с HR отдела. Конкретно за отпуските, тук е пусната с много дълга бележка отпуска, както виждате. Задава се начална дата, задава се крайна дата. От тук автоматично се изчисляват работните дни, за кой служител става дума, фирмата, платен, защото може да бъде платен, може да бъде неплатен, по болест, т.е. това е въпросният болничен, както и се въвежда, може да бъде самоотлъчка, ако човекът не е дошъл на работа, администрацията може да му внесе самоотлъчка като ден.
и съответно дали е годишен или годишен отпуск или някаква форма на други отпуски. От тук се подава уведомлението кой ще получи нотификация за това, че той е заявил своята отпуска, като най-често прекия му началник трябва да бъде включен в този списък и съответно на тези двата бутона са подписите за заявление и за одобрение на отпуската, която автоматично е свързана с нотификация за двете страни, за да известен и самия служител, че той може да напусне, да бъде извън работното си място в този момент. Ако е болничен, имаме и съответния бутон, за да може да си прикачи сканирания болничен и съответно администрацията да обработи документите, така че да бъде подаден към НОИ. Към меню персонал също има и меню графици, към които може да се разпределят съответните групови графици, индивидуални графици, отчети и прочее, както и настройки в случай, че е необходимо да се извършат по-специфични настройки, за да пасне софтуера към вашите характеристики на работа. Благодаря за вниманието.